И здравейте, каратищата! Вече се научих как да играя, как да показвам, т.е. от компютъра на телефона. И да започваме. Ще играем Brawl Stars. Да започваме. Вижда се наобратно, ма какво да направя? Let's do this! Добре се чува. Ама зле се вижда. Играем на соло шоудаун. Както казвам с Алекс Каратиста. Айде. Надявам се да виждате. Да, се чисти. Ще играем сега на Duo Showdown. Почваме! Момче! Тук е късмет. Как се го целиш оттам? Аз сама не се ще ви убия. О, пръснах ли ми бобки? Yes! Не, чук. Yes! Спечелихме, хора! Айде! Изиграваме още две игри и свършваме. Аре! Ще играем сега на Сол. Пак. На шоудаун сме вече. Айде. Дете ли шоколад да ви направя? Не, много вкусен. Колко? Гаси. Мръзна ми. Ще игра отново вече, ще ми умръзна. Да, чисто нов ми е телефона и вижте няма никакви други скини. Да, това е. Нека да започваме с играта. Виждате наобратно, ама не съм толкова професионалист. Този го убих. Къв сигнал, бе. Игра от един ден. Вчера. Ама не ма солете. Моля ви се. Айде! Съдбра. Умре! Айде! Какво е това? Спратен. Малко как го гърме този. Я кажи на баба, thank you. Айде! Submachine. Так. Showdown. Двама остават. Кали тренали. Спечелих. Чудно. Сто купи. Още една игра и свършва. Хора. Маначи! Късмет, ама никакъв.
Так, първо трябва да си нагласям камерата. Айде, почваме. Следната игра. Която ще бъде с топка. Броубол. Хора, вече съм 100 купи. Yes. Играем броубол. Играем броубол. Тук ритате топка и трябва да вкарвате голови, ако не знаете. И ако нямате Brawl Stars. Ама станете ми приятели, ако искате. Да, казвам ви просто. За които не знаят. Давай, шут. Давай. Супер Макс Бро. Японката отбеляза наш гол. Как му унищожават за една... Как му унищожават за една секунда? Вече не знам. Yes! Хайде! Спечелихме! Хора! Добре, хора, заради вас ще направим още една игра, защото тази беше кратка. Играем на Duo Showdown. За последната игра играем на Duo Showdown. Видеото стана и дълго, да е, почваме. Пак казвам, мога да ми станете приятел, аз казвам с Алекс Карацата на английски. Всичко на английски. Почваме. Надявам се да се вижда. Как му убиха? Оставаше му на този една кръв. Едно кръв да го бия, ама то се е силен. Ще изиграем още една игра, айде. Изиграем още една игра, че това беше доста кратка пак. Почваме. Игнорирайте това. Този път няма да говоря, защото ще загубя. Предния път загубихме, защото бяхме слаби. Аз повече ще се пазя, май. Да, повече ще се пазя. Не та! Гостица! Обича! Yes, that's fantastic. Really. Къде си, бе? Примо идва с... да. Примо си Майкъл Джексън. Шоудаун, не! Айде. Набелязахме се. Къде си, бе? Стигам да го търся това. Тия хора стигам да го търся. Фантастико, карастико. Ай, тук. Yes! И това беше за днес. Чао! И до следващия клип. Чао. Да. И мога да ме последвате, както казах, Алекс Карацата на английски.